И здравейте, скам. Аз съм Букбок 1000 и днес ще играем Майнкрафт с брат ми. И в момента той строи кенеф от лава. Не го знам как го е измислил, ама аз тук се заклещих. Откъде е кенефа сега? Къде се качваш? Има голяма дупка. Знам. Къде? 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 Откъде? Къде си това? Да, видях, ето. В този клип това е Minecraft Pocket Edition Survival епизод, ако не се лъжа, 12. Ой, лава! Трябва ми. Абе, добре, да си я взема, нямаме в честа другия имаме кофа, добре. Чакай, че как да взема тоятка. Искам кенефа. Не ми трябва за кенефа. Ама чакай. Аз идвам. Къде е кенефа? Това ли? Вижте, това е селския кенеф, вижте го. Като паднеш от туалетната, като паднеш. Къде са им кученцата? Няма ги. Наби ги. Кенефа. Ето ги, вижте. Вижте колко са следи. Вижте. Така. Шарпане с едно. Трябва да си енчантим. Защо не можем да вземем вода? Не знам. Ами не знам аз дали имам. Виж, аз мога да направя лампи, ако Аз ще нямаме. взема аз ще излизам от мапа. А защо? Да взема водка. Ама от тази дали излезеш ли? Да ще изляза. Ти викаш от мапа. Викаш от мапа. Оттада. Абе, дай ходим да копаме за диаманти, искаш ли? Колко диаманти имаме в честа? Аз стигам за водка. Не знам. Къде бяха диамантите? Само една плойка. Ето ги. 2 стека и 33. Какво ги правим? Добре, то става нощ. Не знам. Дай да слягаме. Не, да не слягаме, да удоме цял нощ. Добре, иди. Ще енчантнем и този меч. Ще енчантнем кирка. И така. Вода. Откъде? Къде видя вода? Аз отивам в мината да копам. Вроди падам отгоре. Добре. Коя е тази врата така е? Виж, взех вода от... Въглищата сме пропуснали тук. Аз легнах. Аз легнах. Виж ама. Бера въглища. Аз намерих начин отвънка да вляза на втория етаж и да дойда така. Какво е? Нищо без да чупя. Аз направо отивам в ада. Да си лага без... Не, сега идвам. Сега идвам. Роди. Какво? Къде си? В спалната ли си? Легнал ли си? Да. Аз идвам. Помисли, че ми посочи китката към главата да ме убие. Дай да таковаме. Дай да стигам в мярата. Аз стигам в ада. Да доизкопам другите. Лесно, аз съм... Как го измисли? Така, Значи, хора, аз си копам в момента и го чувам изведнъж, защото аз направих кенеф. Направо... Къде бяха въглищата, бе?
Смерак и силно Къде бях? Руди, влязох в вода и водата ми се изгори. Нали ада? Ай там не може да пускаш вода. Нали знаеш? Моя изконка или какво да пусна. Напрей го Слава, напрей го Слава. Не, лава няма. Абе има лава. Има. Има. Дай ми господа. Кофе. Сега къде беше ти? С вратата. Аз не ще саботирам. Добре. Тук сме забрали да доизкопаме. Не се да саботирам. Не прави нищо. Какво правиш? Спри. Айде, какво правиш? Дей с замъка нещо им прави. Ще има пичка в въздуха на замка. Нищо ти си ги слагал. Не. Няма как да сложим във въздуха. Сигурно Ада ни е дал печка. Тук във въглище. Вау, колко сна има той чудо. Аз една печка взимам. Аз се качвам нагоре. 27 въглища. Защо замъка няма таван? Има. Какво прави? Ще рекне. Или съм изпървил. Ами, дей вазата. Не бе, замъка няма таван. Трябва да го направим после. Извините, но тук малко не прекъсвам. Господи, слагам ваза Къде? в замъка. Вада? Да. Това е ред много, за кой се го сложи? Какъв е сон? Имаш ли цвета в теб? Не. Не знам, аз ще се отдалечавам малко. Не мога. Имаш ли цвета в теб? О, не. Аз идвам. Нямам. Въпреки, че се загубих в замъка. Ами... Добре. Сега така ще са... Вижте. Тук си правим копчета и си ги пазим тук при спешни случаи. Си копаме. Дай, че малко изкопаме. Не, ако си мислите, че чуитнато не събираме си там лапи злато и диаманти, правим ги на копчета и ги слагаме тук да си имаме. Не е чуитнато. Заклевам се. Кон да ма смажа, ако може. Не. Так може да дигне малко левел. Ох, кирката. Аз съм 50 лева. Добре. Ти колко си? 31. Много малък лева си. И, нали умрях и ма пусна пак от първи лева. Че къде си? Ти скопаш там. Добре. Аз го изкопах. 51. 51 лева. Ох, на мен не свършиш. Аз ще купам злато. Не, че купа златото го сте за мене. Не. Бе, че в теб нямаше злато, май. Имам 30. Ами да сте го това за мен. Аз да си я малко. Добре. Ще го. Тук сигурно би имам много промени. Да, бе, тук при това би
Не, едва ли. Да, Абе, може би няма такъв портал, откъде си играе. не бе, има такъв просто. Аз съм го направил много голям. Ме чай да колко ми е рано. Аз ще го направя, ама... Ти държиш ли запалката? Ние имаме запалка. Сега ще направя портала. Добре. Както е. Имаме запалка. Изчакайте малко. Добре, някой ми звъна и провали. Не, проблем прекъсна за малко видеото. Ще просто да спрем на пауза. Така. Еми, стекло, 57 злато. Аз отивам да ги оставя. Добре, ще ги сложа да се пикат. Аз ще направя портала към Ада пред до един портал. Аз ще направя два портала един на друг. И ще има разстояние. Добре. Обаче за да влезеш в Ада трябва да преминеш и другия бързо. Да, добре. Едно съм забравя да го така. Не трябва да ме повечето. Ето е. Сега малко въглища. Тук сложим да се пече. Не, чакай. Айде това да го направим някъде отвънка. Така. Тук е златото. Се пече и чакаме. Ами... дай въвим фермата, Коста. То въобще там има нещо за сято. Там нещо засяли ли сме въобще? Също някой засял? Не. Опред тата скрала тук. Не се засял. Еми и после ще засим. Като ще клипаш засим малко. Къде беше там другата къща на Адарете? Да, сложи ли нещо там в честа друго? Добре. Имаш ли нещо въобще в честа? Сигурно ли си? Нямаш нещо. Еми не знам. Знам едно такова. Добре. Ами аз ти казвам. Опа! Абе! Гаси го този огън. Гаси го. Ще се запали. Тази кирка много се изхъбява. Не знам. 11 айрон. Тук 7 злато се изпекло. Слагам тук златото. Това. Златото. Еми, няма какво да го правим, така че това ще е за този клип, дами и господа. Ако искате още клипове с брат ми на Minecraft Pocket Edition, пишете в коментарите какво да правим и ще се видим в следващия клип. Чао на всички. Кажи чао, бе.